Здравейте хора! В първи епизод на Майнкрафт тестване на модове. В тази поредичка, ако вие искате естествено я харесате, ще правя модове, ще ги тествам, ще игра на тях и така. Този мод, само ще ви подскажа нещо, е с оръжия. Така че си имайте пуканките, сядайте на столовете и продължавайте да гледате. Така, да започваме. Първо ще тествам броните. Трябват ми малко и зомбита. Да си ги сложим. Така, сега зомбита да ги пуснем. Да има хубавко сега. Давайте. Добре, перфектно. Бият ми по половин сърце с този армор, което е много добре. Армора се чупи, мисля. Така, да видим Shift. Така, добре. Армора явно няма отразяване на удар. Изобщо се едно не ме ударят, разбира се ме ударят, но не се усеща. Така да тестваме и този. Той мисля, че е същия, само че нещо като пустинен. Давай. Да. Не отразява удари. Изобщо много хубав армор. Би го ползвал. Така, сега. Тук имаме патрони и да започваме с оръжията. Ще тествам по 3 оръжия от всяко и ще започна с ето тези. Така, да видим. Това е SMG. Да пробваме точност, като за първо. Добре, точността е много добре. Откат. Има го. Сега, върху зомбито. С 2 удара. Много добре. След това е снайпера. Да видим точността. По-скоро на онова. Добре, точността, може би най-точното оръжие. Сега, върху моб. Ланшот, директен, даже патроните малко като в реалния живот отиват надясно. Сега, стреляне без оптика. Така, да видим. Добре, със сигурност е криво, т.е. има си да поработиш, така че да тестваме сега това. Добре, точно е, но не много. Емката, да видим, добре. Трябва да даваш със сигурност мишката надолу, което не е много приятно. Затова започвам с другите 3. Сега първо имаме картечница, което аз много обичам. Убий го с един удар, да, естествено това е картечница. Да пробваме точност. О, добре, явно е много точна, да. Даже е по-точно от снайпера. Не, може би не от снайпера, ами от някои други оръжия. Така, добре. И бързото е добре. Сега, да видим това. Убива с един удар. Това е много добре. Точност, да видим. Малко мърда оптиката, което е странно за такова оръжие. Иначе е много приятно за използване. Така. SMG с 2 удара. Интересно за SMG-то, така да видим точност. Ами стреля бързо и е точно, да кажем, но отката е голям. Не е много голям, става. По-малък е от другите оръжия, което е малко реалистично, даже е много хубаво. Сега, още една емка, няма да я тествам на зомби, защото вече тя просто са едни и същи. Да видим. Така, да изгледим хубаво патроните. Сега да видим това какво си ти. С колко удара? 2 удара, добре. Има интересна оптика, която е много точна. Добре, това е най-точният автомат, който бях виждал. Сега помпата. Просто няма заменима като нея. Най-доброто оръжие поне за мен. Пробвал съм го, да. Пробвах го. Гледайте. Ланшот. Даже и другите ги убива. Гледайте. Гледайте. Двама наведнъж просто. Каква помпа. За това няма да говорим. Всичко отива в това. Около 9 амуниции, но много добре. Стреля бързо. И мисля, че е най-хубавото оръжие в целия мод. Да видим сега, имаме пистолет и някакви други оръжия. Пистолетът със сигурност е много точен. Така, да, ето, няма почти никакъв. Така, не го тествам върху зомбите, защото знам какво ще стане. Още един такъв автомат. Ще ги ударим бързо, много точен. Така,
И още един. Добре, колко такива версии не знам, но са много. Добре, сега да тестваме другите. МК, още една. И този автомат, нещо като калашник. Много точно, както виждате е супер точно. Да видим бързото. Бързото дава малък откат и бие леко настрани. Да видим тази МК. Да, и тя е много точна, както си предположих. Да видим бързо. Така, откат има абсолютно толкова много, че трябва да отиваш мишката ето тук. Точно ето тук. Сега има ли още за тестване? Мисля, че не. Да си ги върнем. Да върнем нещата. Да похапнем една последна пържолка. И ще ви казвам чао! До другия епизод!